Добре дошли в нашето образователно видео. В древни времена хората са използвали бартер, директен обмен на стоки. Например, аз ти давам ябълка, ти ми даваш мляко. Но имаше проблеми. Какво ако не искаш това, което аз ти предлагам? Какво означава това за ежедневието? Вижте примера с Арекс и Майя. Арекс: Майя, искам твоята ябълка. Майя: Арекс, аз нямам нужда от твоята топка. Арекс: тогава не мога да я взема. Тук идват парите. Те са универсално средство за размяна. С пари можеш да купиш каквото искаш, без да търсиш точния обмен. Парите са еволюирали от монети и банкноти, през кредитни карти, до цифрови плащания с телефон. А ти как мислиш? Парите правят живота по-лесен и по-бърз. Да, парите решават проблема на бартера и улесняват търговията. Научете повече! Абонирайте се!